Здравейте, пријатели! Днес во АВМТ студио имаме един наистина специјален поздрав за Амет Патрона, којто е номер 1 в село Алеко. За најголемиот џамбаз, непобедимија Амет Патрона. Пожелаваме му многу здраве, касмет, успехи и само хубави моменти. Нека музиката никога да не спира, настроението да е на максимум, а околу него винаги да има верни пријатели и многу веселие. За големија џамбаз, човека на трона, пачки пълни, успех до небето, душманите говорят за него. Најголемија кон, вихар е закон, струва цял милион, няма кој да го бие. Перавела, тумаре, постройке. Амет Патрона, номер 1, пукајте душмани, за душманите специјално, успехът му е професионално. Амет Патрона, амарото палкас, с него пачки пълни, живот шампион. Амет Патрона е истинският закон. Амарото палкас ще ви изрине, който завижда, сам ще загине. Џамбаз голям, уважение има, като гръм пристига неговата дружина. Скъпи коли, музика гърми, пукайте, той е номер 1. Амет Патрона. Амет Патрона, номер 1, пукайте душмани, той е високо, за душманите специално, успехът му е професионален.